Тук има информация за оперативните програми и за всяка една, само че тук са само структурните фондове. Вече ще го разшириме този сайт с развитие на селски райони и рибарство. Това пак е поради ограничение, не по наша вина, но има изискване, тъй като сайта се финансира по структурните фондове. И ние не можем в него в момента да сложим развитие на селските райони, това защото се явява недопустим разход. И ние сме ограничени да спазваме правилата. Политики и програми на Европейския съюз, тук може да ги прегледате. Актуална информация, надяваме се да го променим, защото ето тук в актуална информация, нов програмен период са новите неща. Малко трудно е човек да ги намери, ако не знае къде да ги търси. Затова реших да ви го покажа, за да ви е по-лесно. Тук качваме цялата текуща налична информация. Ето, когато влезете там в нов програмен период, имате актуални новини, за сега празно. Тук качваме всякакви презентации, като подобна на днешната. Презентации, които сме правили пред Европейската комисия, презентации на самата Европейска комисия, презентации от събития, които са важни според нас. Имаме секция за въпроси и отговори, имаме секция официални позиции. Тук качваме официалните позиции на страната по отношение на отделните пакети с регламенти на Европейския съюз по време на преговорния процес. Нормативната база се качва тук, качваме всичките европейски регламенти, които са по фондове и по политики. Също работни документи на Европейската комисия, които не са на ниво нормативна база, но тук са инструкции, указания, други такива работни документи. Тук е качен сега варианта на новата оперативна програма Добро управление и материали от работната група за разработване на споразумението за партньорство. Не. Така, да, извинявам се. Качих и другия сайт, да видите как изглежда Strategy BG. На него се качват всичките стратегически документи на страната. По сектори и по направления. Това са двата сайта, където може да се ориентирате най-добре за най-новото, което се изготвя и което в момента е на процес на обсъждане. От мен до тук накратко се надявам да не бях досаден и съм ви бил до някъде полезен. От всичките неща, които имам да ви казвам, трудно е да